Днес в Движи се добре с Майнгана Дензел ще работим по техниката на вдигане на предмети. Как да вдигаме предмети така, че да се натоварваме колкото се може по-малко, да използваме тези части от тялото, които са по-силни и да щадим тези, чиято работа не е да се сгъват и да се движат, когато ние вдигаме тежки предмети. Основно ще работим с тазобедрените стави. Ако не сте имали възможност да се запознаете с структурата на долната част на тялото, сега може лекичко да сложите длани отстрани, там където бедрото свършва при глутеусите, има едни две малки ямчици, които може да напипате. Една идея навътре към централната линия на тялото се намират вашите тазобедрени стави. Основни движения, които се извършват в тях са сгъване, разгъване, зад, можете и настрани повдигане, както и навътре. Ако придвижите крака напред-назад, навътре и навън, вече сте направили движения с тазобедрената става. Друга част от тялото, на което искам да обърнете внимание и за която искам да си припомните, е гръбначния стълб, който има своите естествени извивки. Лекичка извивка при кръста, която е извивка навътре, лекичка извивка при горната част на гърба, която е извивка навън, и после още една лекичка извивка при врата. Когато говорим за неутрално позициониран гръбначен стълб, говорим за това, че тези извивки са в тази позиция, която заемат и когато сте прави. Ако погледнете тялото си отстрани в огледало, всички имаме различни извивки, но ще имате една маничка извивка при кръста, една малка при горната част на гърба и още една при врата. Когато вдигаме тежки предмети, искаме да поддържаме тези извивки неутрални или такива, каквито са, когато просто стоите прави в покой. Много често хората се оплакват от дискомфорт в кръста или във врата, или в раменете, или в коленете, защото са хванали тежък предмет и много бързо са го вдигнали, без да осъзнават точно по какъв начин са вдигнали този предмет. За сегашното упражнение вземете нещо, което ви е под ръка, може да е голяма кутия, може да е кашон. Аз тук съм си приготвила един кош с пране, при мен е неделя, има изобилие от кошове с пране. И го поставете този предмет някъде на високо, може да е върху ниска масичка, върху табуретка или пък да сложите два кашона, един върху друг. И първото, което искам да направите, е да застанете с лице към този предмет. И да намерите хубава основа, върху която да застанете върху стъпалата си. Стъпалата ви не бива да са твърдо тесни едно до друго или пък много широко поставени едно от друго. Намерете позиция, която е удобна за вас. Една идея малко по-широко от ширината на таза, обикновено удобно за повечето хора, както и с лекичко отворени пръсти в страни, също е много удобно за повечето хора. Експериментирайте няколко пъти, за да видите как ви е най-добре на вас, как вашето тяло се позиционира най-комфортно. Изнесете тежестта към петите. Да усещате, че тежестта е по-скоро в петите, отколкото към пръстите. Приближете се към предмета, който ще вдигате, максимално така, че да не се налага да се протягате към него. Колкото повече се протягате към един предмет, толкова повече сила трябва да генерирате в кръста и тазобедрените стави, за да стабилизирате и за да вдигнете. Затова приближете се колкото се може повече към предмета. Наведете си и го хванете. Ако имате дръжки, е супер удобно. Ако нямате дръжки, опитайте се да хванете предмета така, че да има място, където да захванете отдолу с пръсти, да не ви се изплъзне. И го приближете близко към себе си. В случая коша буквално докосва бедрата ми над коленете. Забележете, че навеждайки се, движението се случва в тазобедрените стави. Представете си, че сте скиор, например. Движението се случва в тазобедрените стави. Приклякването е напред от тазобедрените стави, а коленете остават по-скоро назад, вместо да се свиват напред към коша. Опитайте няколко пъти, ако искате сложете ръце от страни на тазобедрените стави и лекичко приклекнете назад. Представете си, че се приготвяте за скок. Така лесно може да намерите къде са тези стави. И проверете коленете дали отиват по-скоро напред или по-скоро остават над глезените и над средното ходило.
приближавате се, придвижвате се с тазобедрените стави назад. Много често тук, ако нямате опит с това движение достатъчно, може да ви се случи да усетите сгъване в кръста и навеждане от кръста напред. Може да сложите една ръка на кръста и лекичко да приклепнете назад, изнасяйки тази зад вас и внимавайки кръста да не се сгъва напред. Опитайте няколко пъти. И сега нека да се наведем, да хванем предмета, да го приближим към себе си. Нека да изнесем таза назад, тежестта е в петите. И нека с едно движение с таза напред да се изправим и през таза, през големите мускули отзад, глутеус, задно бедро, да се изправим. И сега, за да върнем обратно предмета, ще направим движението обратно. Нека таза да мине зад вас. Отново извивките на гърба остават неутрални. Не сте се сгънали, не сте се пригърбили, не сте увиснали от кръста. И нека няколко пъти така да опитаме. Колкото по-добре сте отработили това движение, толкова по-лесно ще ви бъде да го извършите правилно, когато дойде време да вдигнете кашон, кош с играчки, кош с пране, както при мен е случая. Ще направим същото движение, само че от малко по-голяма дълбочина. Аз ще махна тази малка масичка, която използвах. Когато предметът е по-ниско до земята, съответно и вашето навеждане надолу ще се случва с по-дълбоко движение в тазобедрените стави. В зависимост от това колко е голям предмета, за да бъде по-близко до вас, може дори да го прекрачите, за да може, ето например, ако завъртя тази кошница настрани, дори мога леко да я прекрача, за да я прибера по-близко до себе си. Същите правила важат, независимо колко дълбоко клякаме, дали е само до масичка и до височината на табуретка или кашон, или пък до земята. Отново, самия предмет е близко до вас и се опитвате да го приближите преди да го вдигнете, вместо да е далеч от вас. Ако вдигате мъничко дете от легълце или пък от вашата спалня, нека да приближите детето към вас преди да се изправите горе, вместо да го хванете отдалеч и така да се изправите и тогава да го приберете към вас. Така ще защитавате кръста и ще ви бъде много по-лесно да използвате големите силни мускули на глутеусите и на задното бедро. Ако сте хванали предмет, който след това трябва да преместите, например, организирате гардероб или пък премествате кашони, защото се местите от едно жилище в друго, в момента в който си вдигнете предмета и го приберете към вас, много хора се завъртат и застопоряват стъпалата. Завъртете се с цялото тяло, преди да оставите предмета някъде. Същото е, ако искате да отидете някъде и да го занесете на по-голямо разстояние, хванете си го през таза, през бедрата, приберете го към вас, завъртете се и тогава го занесете, където има да го носите, или пък го подайте на човека, който иска да го вземе от вас. Повтарям го още веднъж, за да може да го видите. Не правете грешката да застопорите бедрата и да се усучете, а в момента, в който сте вдигнали предмета, се завъртете и тогава тръгнете с него, където искате да отидете. Разбира се, разумно е и най-вероятно сами се досещате, че най-лесно е да премествате по-мънички предмети. Така че когато организирате пране, домашни задължения, премествате кашони от едно място на друго, не ги пълнете много, за да ви бъде съвсем по силите задачата. За повече информация, повече упражнения, с които да станете по-силни и по-лесно да извършвате ежедневно движения и задължения, без да ви боли тук и там, заповядайте отново в следващите седмици тук на DECHCO.BG с програмата Движи се добре, където ще имаме още една кратка 10-минутна лекция и 4-5-минутни видеа. От мен Галя, благодаря, довиждане!
и ви очакваме на moveobg.com за повече информация. Благодаря!